В среща от първия кръг на Северозападна трета лига Бдин посрещна новака в групата едноименния отбор от град Троян. Матчът започна вихрено за видинчани и още във втората минута новото попълнение Клейтън Тиесен отбеляза за 1-0. Георги Стоянов нацели гредата в 11-та минута, а в 14-та минута защитник на гостите си отбеляза автогол след центриране на бразилеца Клейтън. В 17-та минута Николай Цветков направи резултата класически с удар от пеналта. 2 минути по-късно Георги Стоянов проби отляво и принуди защитник на гостите отново да си отбележи автогол. Последваха няколко пропуска на домакините, включително и греда на Клейтън. Бразилецът се поправи в 36-та минута и отбеляза втория си гол в матча. През второто полувреме бдинци продължиха да създават положение и в 57-та минута Радослав Захариев нацели напречната греда. Другият бразилец, Жоао Стоко, реализира за 6-0 в 59-та минута. Радо Захариев отново нацели напречната греда в 71-та минута, преди да оформи крайното 7-0 минута по-късно. Днеска се получиха нещата, които тренираме, но истината е, че просто съперника не можа да отговори на нашото темпо и там дойде разликата. Доста млади момчета от школата влязаха в игра второто полувреме, млади момчета, така че това е. Лека по лека ще се опитваме да надграждаме и така. Ние сме здраво стъпили на земята, знаем си нивото, така че действаме си по план и това е. Просто бяхме по-добри отбор. Това е. В следващия кръг Бдин гостува на Левски 2007. По принцип доста пъти или губим, или равен, трудно печелим там, но работим цяла седмица и стягаме за сълта.